Понякога, за да разберем себе си, трябва просто да влезем в гората. Там има едно място, където всяко чувство се превръща в история. Днес ще чуем една от тях. Готов ли си? Вдишай, издишай и слушай със сърцето си. Мишлето с чадъра. Мишлето Мио никога не излизаше без своя чадър. Но не вали, смееха се другите животни. Ами ако завали, питаше Мио тихо. Той носеше чадъра си и когато грееше слънце, и когато небето беше ясно, и дори когато си играеха на закрито. Мио, защо винаги се пазиш от нещо, което още дори не се е случило? Попита катеричето. Мишлето сведе глава и прошепна. Понякога в главата ми е пълно с облаци. Дори когато отвън е ясно. Понякога мислите ми казват, ами ако... А чадърът ми помага да се чувствам по-сигурен. Приятелите се спогледаха. Не бяха се замисляли, че страхът може да е невидим, но истински. И от този ден нататък, когато виждаха чадъра на Мио, вместо да се смеят, го питаха. Искаш ли да си под моя навес днес? Да държим чадъра заедно? И малко по малко Мио започна понякога да го скъва. Какво мислеше Мио, когато носеше чадъра? Защо понякога мислиш, че се страхуваме, дори когато няма никаква реална опасност? Знаеш ли как можем да помогнем на приятел, който се тревожи? Понякога се тревожим за неща, които още не са се случили. Представяме си, ами ако... И сърцето ни започва да бие по-бързо. Това се случва и на деца, и на възрастни. Мишлето Мио носеше чадър не защото валеше, а защото така се чувстваше по-сигурно. Ако и на теб ти се случва да се страхуваш от нещо, знай, че това е нормално. Не си сам. А ако забележиш приятел, който се пази или не иска веднага да участва, можеш да му кажеш. Хайде, ще го направим заедно, когато си готов.